национална телевизия представя Метю Модайн във филма Яков, една копродукция от поредицата Библията. Участват още Лара Флин Бойл, Шон Бин, Джос Акланд, Джулиет Обри, Ирене Папас в ролята на Ревека и Джан Карло Джанини в ролята на Лаван. Композитор и диригент Марко Фризина. Музикален консултант Енио Мориконе. Оператор Енио Гуарниери. Авраам, безопасност ли е? Да, шатрата му е извън обсега на бурята. Ти върви напред. Аз ще проверя дали всички кладенци са покрити. Не искаме до сутринта да се напълнят с пясък. Сценарист Лайонел Четуин. Режисьор Питър Хол. Доста се забавихте. Къде са момчетата? Единият се сражава с бурята, за да спаси кладенците. Другият е с дядо си. Благословен бъде Господи Боже, наш царю на вселената, който правиш да произрасте хляба ни от земята. Амин. Исав винаги проследява най-доброто животно от стадото. Никога не се съблазнява от лесната плячка. Водачът на Авраамовия народ трябва да притежава не само силна ръка, вярно, аз съм от друго племе, но... Не започвай пак, жено. Исав е първородният ми син. Яков се роди втори, но се държеше за петата на брат си, опитваше се да излезе пръв. И все пак Исав, ловецът, беше пръв. А след него и Яков. Единият човек на действието. А другият човек, който милее за племето си. Престани вече. Мисля, че винаги, когато задуха вятърът, Авраам чува Божия глас. Бог говори на всички ни. Да, но не всички го чуваме. Бъди благословен, Господи Боже, наш царю на вселената, който правиш да произрасте хляба ни от земята. Амин. Ти чуваш ли го? Дали чувам Божия глас? Аз? Често имам чувството, че някой ме наблюдава. Знаеш ли какво имам предвид? Да, непрекъснато имам такова чувство, но винаги се оказва, че е някоя млада хитейка, която ме преследва като влюбена крава. А ти ги окуражаваш. Накрая ще вземеш да се ожениш за някоя хитейка. Може да се случи по-лошо от това. Реколтата в нашия стан не е особено богата. Хайде да починем малко на сянка. Ти продължавай. Синът ми умира. Първородният ми. Бъди силен, Алон, Богът на Авраам бъди над теб.
Боже на Авраама, пази и закриляй този твой слуга. Да изцеляваш болни е наистина велик дар. Току-що сготвих леща, мамо. Какво прекрасно животно! За баща ми е. Наредете да го дерат и изкормят. Сега искам да хапна нещо. Не съм ял от сутринта. Колко вкусно мирише. Прекрасен трофей. Изгубих цял ден да го гоня. Дори за добър ловец като теб. Вярвай ми, има само едно удоволствие по-голямо от лова. Трябва да дойде с мен при хитейките. Това е преживяване, което дори ти ще оцениш. Може вече да съм го оценил, а и ти би изпитал по-голяма наслада, ако мозъкът ти беше бистър и знаеше с кого споделяш леглото си. Приличаш на стара бабичка, която разбърква ястието и мармори. Е, и от ястието има полза. Гладен съм. Дай ми малко. Не. За момчето на Гахаме, то е болно. Проклет да си! Донесох къщи достатъчно месо за цялото племе. Не заслужавам ли малко леща? Нали ти казах за сина на Гахаме? Има достатъчно и за двама ни. Почакай тогава, не дей да мислиш само за себе си. Смяташ ме за глупак, нали? Не, но си твърде безотговорен, а си първороден син. Да върви под дяволите първородството. Какво толкова означава? Просто по-голям дял от онова, което ще ни остави баща ни. Щом гладът е толкова голяма, наследството значи толкова малко за теб, дай го на мен. В замяна ще ти дам колкото искаш леща. Готово. Не е толкова лесно, закълни се. В какво? Че в замяна на ястието ти ми отстъпваш наследството си. Какво? Закълни се. Да. Кълна се. Сега, бива ли вече да ям? Още не, докато не се закълнеш в Бога на Авраам. Кълна се в Авраамовия Бог, че в замяна на тази леща, аз се отказвам от наследството си. Наследството на първородния син в полза на теб. Моя брат Яков. Успя ли да чифтосаш всички животни, както искаше? Да, майко, през пролетта ще имаме изобилие от агнета. Никога не сме имали по-добър овчар на стадата си. Не е трудно да убедиш животните да се съвкупяват, мамо. Както и някои мъже. Не искам да се говори против Исав. Той взе жена от друго племе. Сега пък си строи къща от камък, като ханаанците. Как е, татко? Зрението му се влушава и знае, че това го измъчва. Ти ли си Исава? Не, татко, аз съм Яков. Мислиш ли, че Исав е твърде заед? За теб ли, татко? В никакъв случай. Ей, сега ще го доведа. Исаве, баща ни иска да те види. Е, какво ще кажеш? Би трябвало и ти да си построиш такава. Каменна къща. Не, Исаве. Аз не съм ханаанец. Също като животните, които се боят от теб. Стар съм, Исаве.
и часът на смъртта не наближава. Не, татко. Чуй ме и слушай ме. Вземи лъка си и ми улови дивеч. Убий най-хубавото животно от стадото. Сготви вкусно ядене и ми го донеси. След като се нахраня, ще ти дам бащината си благословия. Не дей, татко. Не спори. Време е. Направи каквото ти казвам. Ако ли не, ще се отида. И няма вече да имаш тази възможност. Бързо, бързо повикай Яков. Кажи му да дойде веднага. Когато Исав се върне, баща ти иска да го благослови пред Господа. Да, той пръв излезе от утробата ти. Но ти се държеше за петата му, вие се родихте заедно. Заедно! Бог желая ти да продължиш потомството на Авраам, а не Исав. Нима, той ли ти го каза? Когато бях непразна, децата се блъскаха в утробата ми. Потърсих Божията помощ. Две племена има в утробата ти, ми каза той. Два народа ще произлязат от нея. И по-големият ще служи на по-малкия. Ти си този, когато обича Господ. Трябва да проумееш това. Не, не мога да сторя това на Исав. Вече му отнех наследството на първородния. Стига толкова. Наистина ли не чувстваш призванието си? Не усещаш ли присъствието на Всевишния до рамото си? Донеси ми две ярета. Ще сготвя ядене за баща ти. Ти ще му го отнесеш. Той е почти сляп. Ще ти даде благословията си. Не. Нима не желаеш да получиш благословията на първородния син? Не искаш ли да продължиш рода на Авраам? Не, чрез измама. Длъжен си да го направиш. Исав ще ни превърне в хетейци. Прави каквото ти казвам. Това е Божията воля. Майко, нима може от това да излезе нещо добро? Такава трябва да е била Божията промисъл. Инак той щеше да направи теб ловец, а Исав мъж, който милее за племето си. Нищо няма да излезе. Той ще ме хване за ръцете и ще разбере, че не съм Исав. Тихо. Ще стане. Тате, тук съм. Ти Яков ли си или Исав? Първородният ти син. Изпълних желанието ти. Донесох ти от лова ми. Ела по-наблизо. По-близко, синко, да мога да те докосна. Вземи ястието, което ти приготвих. След това ще ме благословиш. Това е ръката на Исав. Но гласът е на Яков. Наистина ли си моят син Исав? Да, аз съм. Синът ти. Ела по-близо, синко, и ме целуни.
ти наистина си Исав. Да ти даде Господ небесната руса и богатствата на земята, изобилие на жито и вино. Племена да ти слугуват и народи да ти се кланят. Да бъдеш господар на братата си и да ти се покланят синовете на майка ти. Проклет да е всеки, който те кълне. И благословен онзи, който те благославя. Кой е там? Аз съм Исав. Ела и яш от лува ми, за да ме благослови душата ти. Защо искаш пак да ме храниш? Вече ти дадох благословията си. Кой беше онзи, който ми донесе ястието? Яков. Проклет да е! Отначало отне първородството ми, а сега ми открадна и бащената благословие. Исаве, синко, какво направих? Нема не си оставил и за мен благословия? На него дадох всичко, поставих го господар над теб. Нали мен, а не него трябваше да благословиш. Аз вече го сторих и това трябва да остане така. Бог ме видя, като благослових и Яков. Той допусна това да се случи аз. Аз не мога да го променя. Тогава благослови и мен. Благослови и мене. Ти ще се радваш на земните богатства и на небесната руса, но ще живееш от меча си. Твърде много пъти ли измами? Още преди изгрев слънце ще взема живота ти. Нито за племето си. Аз заслужавах благословията на първородния син. Якове! Якове! Спрете, престанете! Исаве! Нема ще почерниш последните дни на баща си, като убиеш брат си. Предупреждавам те. Дните на баща ни са преброени. Веднага, щом го оплачем според обичая, ще те убия, братко. И една сълза няма да пролея. Ще умреш на другия ден след него. Трябва да заминеш от тук, Якове. Тръгвай веднага. Не ме е страх от Исав. Прави каквото ти казвам, иначе ще те убия. После на своя реч ще бъде убит. Не искам да се лиша двамата си сина в един ден. Баща ти те вика, побързи. Изпълни това, което той иска. Той иска да ме отпрати надалеч. Затова ли ме благослови? Време е да се задумиш. Да не си взимай жена от ханаанските дъщери. Иди в Падан Арам, в дома на майчиният ти брат Лаван и вземи за жена една от дъщерите му. Нека Бог те благослови, Якове. Нека наплоди и умножи чадата ти, за да произлязат от теб много народи. Благословията дадена на Аврама да даде Бог на тебе и твоето потомство, за да наследиш земята, на която сега си пришелец, и която Господ даде на Авраам. Това е специален подарък за твоята невяста.
богат откуп ще занесе той. Нима ще го оставиш да си замине, ей така? Дните на баща ми са преброени. Не мога да сторя зло на Яков. Оскърблението за теб е оскърбление и за мен. Ти си мой зет. Не искам смъртта му да тежи на моята съвест. В никакъв случай. Thank you.
съм Господ, Бог на Авраама и на баща ти Исаак. Земята, на която лежиш, ще я дам на тебе и на потомството ти. То ще бъде многобройно, като песъчинките по земята. И ще се разпростре на шир и длъж, на запад и изток, на север и на юг. Чрез тебе и твоите потомци ще се благословят всички племена на земята. Ето аз съм с тебе и ще те пазя където и да идеш и ще те върна пак в тази земя. И не ще те оставя, докато не изпълня онова, което ти казах. Ако Бог бъде с мене и ме опази в този път, на който тръгвам, и ако се завърна с мир в бащиния си дом, тогава Господ ще бъде мой Бог. И от всичко, което Господ ми даде, ще отделям за Него десетата част. Какво ще правя дори и да стигна там? Останах без откуп. Как ще си взема жена? Кажи ми! Вярвам и уповавам на Него, който ми показа стълбата към небето. Приятели, приятели мои, откъде сте? От Харан сме. Значи пристигнах. Господ ме избави. Познавате ли Лаван, сина на Нахор? Който не го познава, явно идва отдалече. Ще ме отведете ли при него? Тя може да те заведе. Това съпругата му ли е? Тя му е дъщеря. Този човек търси баща ти. Ще го заведа веднага, щом напоя овцете. Thank you.
Не щадиш силите си. Благодаря ти. Прости ми. Моля те да ми простиш. Аз съм Яков, син на Ревека, таткувата ти сестра. Трябва веднага да говоря с теб. Защо гадателите вдигат толкова шум, нали? Предварително знаят какво ще се случи. Когато хвърлих камъните тази сутрин, даде ми се знак. Нов човек ще дойде наскоро между нас. Човек, чрез който всички ще станем много богати. А най-напред ти, предполагам, тъй като ще поискаш да ти платя за това предсказание. Не, Лаване, кълна ти се. Закълни се тук пред моите домашни богове. Вярно е. Заклевам се. Усещам велико присъствие да идва при нас. Татко, един човек дойде при кладенец, Яков. Човек, който нарича себе си син на сестра ти, Ревека. Наистина ли? Тогава доведи го тук, Рахил. Може пък да има нещо вярно в това. Голямо богатство да дойде от син на номадско племе. Войчо, аз съм Яков, син на Исаак и Ревека. Твоята сестра. Голямо богатство ли рече? На твое място бих погледнал камъните още веднъж ясновидецо. Истина е, заклех се пред боговете ти, Лаване. Какво ще кажеш за него, деща? Добър е. От него лъха някакво особено спокойствие. Той е моя плът и кръв. Ще го приемем както подобава. Наредете слугите да му дадат чисти дрехи. Като го гледам, ми се общава да ям. Да, сега виждам приликата. Заповядай, племеннико, седни. Опитай нашата скромна трапеза. Тъй, предполагам, че си бил нападнат от крадци. Да, войчо, плечкосват керваните по пътищата. А, да. Живеем във времена на беззаконие. Много нещо ли ти взеха? Откупът за бъдещата ми невеста. Трябва да останеш у нас, докато възстановиш силите си. По-късно ще ми разкажеш подробности. Всички искаме да ги чуем. Това е Мораш, най-големият ми син. От липса на апетит поне не можеш да се оплачеш. Преброихте ли овцете, бе хор? Това е по-малкият ми син. Не сме още, татко. Имаме нужда от работна ръка на полето. Може би племенникът ми ще помогне? За мен ще бъде чест, войчо. Добре. Лия ще ти бъде водач. Ще ти покажа къщата, селището ни, земите ни. Тя е по-голямата ми дъщеря. Ще ти бъда много благодарен.
Това е дело на Яков. До каквото се докосне, процъфтява. Откъде знаеш, че той е причината? Това е негово дело. И на неговия Бог, комуто той се моли нощем. Кажи ми, кой е този Бог? Моите молитви не са по-лоши от неговите. Ние не познаваме този Бог. Яков трябва да остане при нас. Хвърлила око на Рахил. А тя обръща ли му внимание? Не съм ни сляп, ни глупав. Рахил, откъде изникна? Донесох яденето. Лия не се чувства добре. Работиш твърде много. Просто се ударих. Пресилваш. Работя доколкото ми позволява Господ. Щом се налага да се труди усърдно, значи такава е Неговата воля. Защо този Бог, който прави да преуспява всичко, до което се докоснеш, ще иска ти да се мъчиш толкова? За да стана достоен. Благословен бъди Господи, владико наш, царю на вселената, който правиш да произраства житото от земята. Но един ден... Какво? Той ще ме възнагради. Как? Ако наистина ме обича, ще ме дари с твоята любов. Внимавай братята ми да не те чуят, че говориш така. Няма, докато не се изпълни времето. Това време няма да настъпи, докато Лия не се омъжи. Умея да чакам. Не се страхувай. Ако ни видят, ще ни убият с камъни. Не бягай от мен, Рахил, моля те. И да искам. Не мога. Но трябва да внимавам. Чули това? Да. Това ще бъде знак между двама ни, че единият от нас иска да говори с другия. Ако чуеш същия отговор, значи наоколо няма хора. Сега моментът не е подходящ. Мораш знае, че аз нося обяда. Якове, не е справедливо да ми работиш даром. Кажи ми каква заплата искаш. Не искам да ми плащаш, Войчо. Тогава какво те накара да дойдеш тук? Ревека, твоята сестра и моя майка, желая да взема една от дъщерите ти за жена. Защо да дам нещо толкова скъпо за мен, човек, който няма нищо? Зная, че идвам с празни ръце, но аз съм добър работник. Вземи ме за Ратай. Ще ти работя 5 години за Рахил. Противно на обичаите ни ще бъде да омъжа Рахил преди Лия. Но аз съм плът от твоята плът. Това няма да е женитба извън семейството. Вярно казваш. Знаеш, че съм добър работник, което ще рече е добър стопанин. Всичко, до което се докоснеш, процъфтява. Тогава вземи ме да работя за теб. Цели 5 години. 10. 7. Така да бъде. Остани тук и работи за мен. Обещавам ти, че няма да съжаляваш за това. Защо сам не кажеш новината на Рахил? А, тя може би вече знае.
Несправедлив си към Лия. 7 години са много време. По-късно ще мислим за това. Мъчно ми е за Лия, което за нея е повод за тъга, за мен е огромна радост. И за мен. Всяка сутрин се боях да не кажеш, че си решил да си заминеш. Ще си замина още на първата сутрин, щом изминат 7 години. Но няма да си тръгна без теб. Седем години по-късно. До каквото се докосне Яков, процъфтява. Дъждът идва на време. Тревата расте по-бързо от плевелите. Прави го богът на Яков. Но ако Яков си замине, неговият силен и носещ изобилия бог ще си тръгне заедно с него. Това може да се уреди. Този човек не бива да се насилва. Той има нужда от хитрост. Той трябва да смята, че остава по свой избор. Лаване! Лаване! Якове! Аз отработих своето. Дойдох да взема Рахил. За къде си се разбързал? Нали ще удържиш думата си? Разбира се, ще удържа, разбира се. Ами, трябва да организираме сватбата. Ще поканим ли някого от твоето семейство? Брат ти, например? Не. Ще се видя с него, когато... Ела, влез. Трябва да подготвим сватбеното празненство. Това ли е начинът да го надхитрим? Татко има план. Как ще направиш такова нещо? Аз съм господар в този дом. Ще постъпя както ми е угодно. Вие вече знаете точно какво очаквам от вас и ще ми се подчините. Или кълна се в всичко свято. Ще ви изхвърля навън. Пустинята. Моля ви, не ме подвеждайте. Богът на Яков ще ви накара да платите за това. По-добре да бях умрял. По-добре да беше умрял баща ни заедно със своите противни богове, на които се покланя. Богът на Яков поне защитава честните и почтенните. Тогава защо допуска всичко това? Защо изоставя Яков? Съдбата на Яков е и моя съдба. А и твоя. Ще стане това, което е писано. Thank you.
Къде е Лия? Тя е в стаята си. Ужасно е разстроена. Това е разбираемо, нали? Булката очаква своя господар. Но стаята е тъмно. Обичаят изисква да уважаваме скромността. В първата брачна нощ спалнята не бива да се осветява. Рахил? Ти? През цялата нощ те наричах Рахил. И ти ми отговаряше. Откъде знаеше нашия знак? Рахил нямаше избор. Какво друго можеше да стори? Само една твоя дума и нищо нямаше да се случи. Случвало ли ти се да желаеш нещо толкова силно, че би излъгал дори човек, когато обичаш, за да го получиш? Господи! О, Господи! Никога ли няма да изплатя своя дълг? Никога ли няма да изкупя греха си? Къде е Лаван? Лаване! Хайде, не прави глупости. Ти ме измами. Намери поне една причина да не те убивам. Всичко ще ти обясня помощ. Нима твоят бог ще иска да изцапаш ръцете си с моята кръв. Вън, всички да излязат. Oh!
Ще ти обясня. Не съм те излагал. Рахил е твоя. Ще ти дам Рахил, кълна ти се. Не помисли ли за болката, която ще ми причиниш, като скрои тази измама? Не така, не съвсем. На всички ни се налага да лъжим. Понякога. Сега Лия ти принадлежи. Щом отмине седмицата на празненството, ще ти дам и Рахил за съпруга. Аз исках само една жена, глупецо. Две жени. Това говори добре за мъжа. Два откупа. Така той показва на света колко е богат. Какъв ти откуп? Държиш ме тук като просек цели 7 години. Това не е беда. Ще поживееш тук с моите дъщери. И ще ми отработиш още 7 години за втората си жена, Рахил. Получаваш стоката предварително, тъй да се каже. Не е лесно. Но това е единственият изход, който боговете са ти оставили. Може ли нещо добро да излезе от това? Нямаш право да се обръщаш срещу мен. Ти ми показа вашият знак. Ти се съгласи. Повярвах, че такава е волята на Бога. На Неговия Бог. Моля те, не ме намразвай. Аз не те мразя. Няма ли да се засмееш дори на съпруга си? Нямам особени причини да се усмихвам. Господ ще те благослови с дете, когато му дойде времето, така както го стори за Лия. Ти ме обичай. Обичам те. Толкова те обичам. Но искам да бъда всичко за теб. И майка, не само съпруга. Якове, имаме нужда от теб. И от Рахил. Елате веднага. Трябва да отидеш. Чаршафи, донесете чаршафи. На път е. Скоро ще бъдеш благословен с чудесен син. Напъвай, хайде. Ще те наречем Юда, което означава хвала. Това е, което трябва да принасяме на Господа, хвала за Неговата щедрост. Четирима сина, съпруже мой. Сега вече обичаш ли ме?
Няма по-щастлив от теб, Якове, в деня, когато твоята съпруга те дари с още един син. Лия е добра жена. Грехота е да я наказвам за онова, което направи баща ти. Ти също си ми съпруга. Децата са дар от Бога. Благословение за дома ни. И аз искам да съм като нея. Моля те, дай ми деца, иначе ще умра от мъка. Аз не съм Господ. Не е в моята власт да дам плод на утробата ти. Но ти си негов избранник. Защо той предпочита Лия? Кажи ми какво да сторя. Какво мога да направя? Легни с моята рубиня. Умолявам те, легни с нея, та тя да роди в скута ми. Тогава и аз ще имам свое дете. Моля те, направи го заради мене, Якове. Вала? Става точно както го предсказах, докато Яков е сред нас, неговия Бог увеличава богатствата на всички ни. Нали си спомняте кой го накара да остане тук? Как бихме могли да забравим, татко? Вторите 7 години са към края си. Как ще го задържим? Той вече няма причина да си тръгне. Има 7 сина от Лия, 2 от рубинята Вала, още един от рубинята на Лия Зелфа. И за допълнение Лия му роди дъщеря Дина. Дошла си по-рано, за да зарадваш стария си баща. Господ ме благослови, татко. За какво говориш? Нося дете в утробата си, татко. Бог благослови Рахил, това е сигурен знак. Щом детето ни се роди, ще си заминем от тук. Влез вътре. Не е тук мястото да обсъждаме такъв въпрос. Аз естествено не мога да те спра. Но когато стигнеш до своите земи, ще бъдеш заокайван. Ако изобщо стигнеш до там. Ти дойде тук с празни ръце? Значи трябва и да си заминеш с празни ръце. И мисля, че ще ти бъде трудно да изхраниш твоята огромна челяд без вода и храна през това дълго пътуване. Искаш да ме държиш тук като пленник? Не, не. Ти отработи откупите за дъщерите ми, честа ми ме задължава да ти платя. Кажи, каква да бъде заплатата ти? Не, не ми трябва среброто ти, не искам златото ти. Но... Дай ми дял от стадата си. Заслужил съм го. Обиколи стадата си, отлъчи от тях всички черни овце и пъстри кози. Те ще бъдат моята заплата. Но всичките ми овце са бели, а козите черни. Ти няма да получиш нищо. Ще получа толкова, колкото трябва. Воден съм от онази река, която ми показа стълбата към небето. Казах на Лаван, че ще обиколя стадата му и ще си взема всяка черна овца и всяка капчеста коза. Те щяха да бъдат моята заплата. Но Лаван и синовете му ме измамиха и отделиха всички пъстри кози и всички черни на цвят овце. Тогава на сън ми се яви ангел Господен. Затова взех зелени пръчки от опола, леска и явор и изрязах по тях ивици, та да се вижда бялото на прътите. Сложих обелените пръчки в поилните корита, а част от тях изправих така, че добитъкът да ги гледа, когато отиде да пие. Изваждай прътите, когато дойдат да пият по-слаби животни. Защо? Искаме да родят само най-силните. Стадата зачеваха пред пръчките и се раждаше добитък пъстър на петна и на капки. Сега разбираш, защо имам вяра в Господа.
Това е магия. Това е обир. А когато Рахил роди... Овцете родиха черни агнета. И нашето богатство се приумножи. Твоят син. Йосиф. Ще те наречем Йосиф. Това значи, който ще приумножи народа ни. Йосиф е. Йосиф. Миналата нощ отново ми се яви Господ Бог. Скоро ще настъпи часът за тръгване. Трябва да изпълня онова, което Бог иска от мен. Но аз не мога да ви принудя да напуснете баща си. Трябва да направим както Бог ни казва. Татко ни продаде за пари. Той си получи своето. Ние вече не сме нужни. Тогава трябва да изчакаме сгоден случай. Трябва да устрижеш овцете си и да преместиш стадата на зимните пазбища. Време е. Не. Правя каквото ми казва Господ. Ти и твоя Бог. Стадата ти ще загинат в зимните снегове. Животните ще измрат. Тогава ще дойдеш да се молиш на моите богове. Прави каквото знаеш. Ще преместим стадата си и ще се върнем след 6 дни. Ще тръгнем след 3 дни, когато той бъде най-далеч от дома. Но трябва да внимаваме. Никой от слугите му не бива да знае за нашия план. Трябва да се движим по-бързо. Галаат е на цели 5 дни път от тук. Дали Исав ще дойде да ни посрещне? Щом научи, че сме наблизо, мисля, че непременно ще дойде. Какво има? Той е мой брат, както Йосиф твой. В семейството не бива да има вражда. Макар, че дядо ти Лаван едва ли би одобрил това. Глупци, защо не пратихте някой да ме повика? Изпратихме, господарю, но ти се върна преди той да те намери. Да вървим след него, татко, да го убием и да си върнем стадата. Не. Стадата ни принадлежат. Яко ги открадна чрез магия. Със сила не можем да го победим. Имаме нужда от водителство. Ще го преследвам чак до бащината му Шатра. И ще го убия там.
Той е на не повече от един ден път пред нас. Тук ще разположим стана си за през нощта. Утре ще стъпим в братовата ми земя. Аз ще тръгна напред и ще бележа пътя за утре. Вече съм почти у дома. У дома. Боже, на предците ми, ти си, който печелиш победите на твоя слуга Яков. Не меча ме спаси, но твоята любов и водителство. Слушай ме внимателно, Лаване. Не вдигай ръка върху човека, когото съм благословил. С нищо да не навредиш на Яков. Ти ме избави от неприятелите ми. Ти вся смут сред враговете ми. Симеоне! Симеоне! Това е Лаван. Тук е. Виждаш ли колко е лесно? Трябва само... Исаве! Исаве! Брат ти! Моят брат. Той е на по-малко от два дни път. Сам ли е? С него има около стотина души. Събери мъжете, да се въоръжат. Ще тръгнем веднага. Какво чакаш? Не прави нищо, докато не ти кажа. Якове, Якове, синко. Какво направи? Можехме да го обсъдим, нали? Ти си много умен човек, Лаване, но разговорите с теб водят до години рабство. Но защо открадна боговете ми? Как да преглътна такава обида? Твоите богове? Не съм ги откраднал. Защо ме лъжеш? За нищо на света не бих направил такова нещо. Претърси стана ми. У когото намериш боговете си, той да не остане жив. Кълна се във всичко свято. Защо ти носиш Йосиф? Рахил е болна. Извини ме, татко, че не мога да стана пред тебе. Имам обикновеното у жените. Пусти ми, скъпа моя.
Намери ли нещо? Не. Тогава да тръгваме. Тези дъщери са мои, децата са мои, добитъкът е мой, всичко, което виждаш, ми принадлежи. Но аз не мога да се върна с теб. Трябва да продължа, докато стигна до обещаната ми от Авраам и Исак земя. През всички тези години се трудих, за да стана най-сетне достоен за това. Тогава тук пътищата ни се разделят. Кълна се в Божието име, че не ще пресека отново тази пътека. Нито пък аз ще премина отвъд тази граница. А ако постъпваш зле с дъщерите или си вземеш други жени, Богът на Авраам ще ти бъде съдник. Трябва да принесем жертва, за да скрепим нашия договор. Той е точно пред нас. Хайде! Утре ще го хванем. Тук ще разпънем шатрата си. Слънцето още високо. Можем да продължим. Прекрачихме земята на Исав. Няма да вървим по-нататък, докато ние с него не разрешим спора си. Пригответе принос от дарове. Изберете най-хубавите агнета и козли, най-добрите овце и кози, най-финото сукно и... Пригответе керван. Цурим! Искам да го подкараш на запад към Сеир. Намери брат ми. Поднеси му моите подаръци. Кажи му къде съм бил през тези години. Кажи му, че е мой господар и тези дарове са израз на моята почет и повиновение. Колко време ще останем тук? Докато вестителите не предадат подаръците и не се върнат, два дни натам и два обратно, след това ще продължим. Но защо да чакаме? И защо да подаряваш всичко, за което сме работили, на този брат, когато не си виждал от година? Не мога да ви отведа в земята, която Бог ми обеща, преди да се помиря с Исав. Защо не? Някога, преди много години, аз сторих зло на Исав. Изтърпях всички изпитания, за да докажа пред Господа, че искам да изкупя греха си, че съм се поучил от уроците, които Той ми даде, че човек трябва сам да избере живот добродетелен, а не алчен, че можеш да притежаваш само онова, което си отработил и спечелил с пот на челото, което си заслужил с добри дела и преданост към Бога. И че кръвта на твоето племе е винаги по-гъста от водата. Че трябва да бъдем честни и предани един към друг. Ти знаеш това, но дали Исав го разбира? Якове! Какво стана? Защо се връщаш толкова скоро? Брат Исав трябва да е знаел, че си идваш. Ще бъде тук на разсъмване, начело на дружина от въоръжени мъже. Разделете се на две групи. Поделете поравно стоката и добитъка. След това по моя заповед, едната група ще последва Рахил и двамата ми сина, а другата ще тръгне с Лия и останалите. Вървете. А ти, татко, какво? Ще узная какъв е Божият план за мен едва след като се срещна с брат си.
Рахил, грижи се добре за Йосиф. Каквото и да се случи, той трябва да оцелее, защото знае, че той е моят наследник. Боже на Авраама и на Исаака, спаси ме, моля те, от ръката на брат ми Исава. Боя се, че като дойде, ще ме погуби, че не ще пожали нито майка, нито дете. Избави ме, та да мога да изпълня твоето обещание и да направя потомството си неизброимо, като морския пясък. Кой е там? Исаве! Исаве! Кой си ти? Защо се опитваш да ме убиеш? Ако те е изпратил брат ми, отнеси му този отговор. Не можеш да ме надвиеш. Богът на Авраама е с мене. Само той може да ме победи. О, Господи! Нима Бог е с теб? Нима ме е изоставил? Или пък ти? Пусни ме. Мога да те убия, ако поискам. Няма да те пусна, докато не ме благословиш. Не съм дошъл да те благословя, а да се уверя, че няма да избягаш. Пусни ме. Няма, докато не ме благословиш, нали за това те е изпратил Господ. А сега дай ми благословията си. Как е името ти? Яков. От сега името ти ще бъде не Яков, а Израил, защото ти се бори с Бога и с човеците и победи. Исаве! Стой назад! Трябва най-напред да го срещна сам. Братко, изведнъж отново му станах брат. Защо се криеше от мен през всички тези години? Сторих ти голяма неправда. Боях се, че ще си отмъстиш. Щеше да е справедливо. Дори и той го признава. Признавам го със смирение. И те моля за прошка. Проклет да си! Дойдох тук, за да те накажа. Искам да взема цялото ти имущество и да те оставя просяк. Исках да отнема племето ти
Да няма кого да обичаш. Толкова години чаках този ден. Но когато дойдох, почувствах ръката на Аврама и на Исаак. Не мога да ти сторя зло. Ами тези деца? Това са децата, с които Бог ме благослови. Бог наистина те е благословил. А сега ела с мен, сир. И живей заедно с мен в мир. Прибирам меча в ножницата. Трябва ни време да си починем и да съберем племето си. Ти върви напред. Ние скоро ще те последваме. Съгласен съм. Добре ще е да се укриете. Задава се буря. Гответе се за тръгване. Веднага ли? Защо не тръгнахме с Исав? Защото не отиваме в Сеир. Няма да се присъединим към Исав. Ние с Исав трябва да вървим всеки по своя път. На всеки от нас е обещано да сложи началото на велик народ. Ако живеем заедно, това ще означава борба и съперничество. А аз... Ние трябва да търсим единствено мира. Трябва да бъдем светилник за всички народи. Виж. Виж Йосиф. Той ни показва пътя. От тук.
Яков пристигна благополучно в град Сихем, в Ханаанската земя, и разположи там шатрата си на изток от него върху ивица земя, която откупи от княза на Сихем Емор, и съгради там жертвеник и го нарече Ел Елое Израил, което ще рече Господ, Бог Израилев, по името, което му беше дадено. Филмът е подготвен за излъчване от екип в състав. Превод Анна Майлер. Консултант Ангел Кръстев. Кандидат на църковно-историческите науки. Редактор Елиана Шоселова. Текста четоха артистите Адриана Андреева, Мария Николаевска, Стефан Димитриев, Кристиян Фоков, Стефан Стефанов. Тон режисьор Райна Кожухарова.